Здравейте, аз съм Шерохекс и добре дошли обратно в House Flipper. Преди да започна, искам да ви кажа, че няма да подновявам поредицата, но са добавили доста яки неща, с които днес малко ще си поиграем и ще успеем да направим една невероятна къща. Преди да започнем обаче, ако искате и друг път да покажа новостите в играта, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да затягаме ръкави и да спретнем една яка геймърска къща. Тук имаме някакъв бък. Какво е това? What? Ключа за осветлението е на земята? Защо? И не мога да го преместя. Окей, поне да го продам. What? Продарох си клима без искам. Ще ми измръзнат краката сега. Ей, най-накрая го разкарах това нещо. Добре, да видим какви къщи имаме на пазара. Знаете ли какво? Аз си мисля за ето тази тук. О, има място за много телевизори. Хола е кочина, но ще го правим добре. Вземаме тази. Майко, трябва да косим и тревата. И може би да направим някакви неща отвън. Ще видим. Добре, да влезем първо вътре. Бях забравил колко ужасни неща могат да се срещат в тези къщи. Така, всъщност, този телевизор е чисто нов. Няма да го продавам. За разлика от него обаче, дивани, бокуци, абсолютно всичко да се маха. Мале, колко много вредни напитки са изпити тук. Въй! То не само на... И продадох лаптопа без да исках. Тук имаме мишка. Абе, знаете ли, че май аз закупих точно геймърска къща в момента? Защото като гледам, тук няма кой друг да живее по този начин. Оу, килерът поне е лъснат. Не мога да повярвам. Ами, така като гледам, да. Това си е чисто геймърска къща. Я да видим. А така, погледнете как светнаха само телевизорите. Добре, трябва да разчистим. Това трябва да бъде оправено. Че, знаете, водата е много опасна за електрониката. Какво прави камък вътре в къщата? Нямам никаква идея. Тази кутия изглежда запазена. Ще оставим на страна. Окей, махаме тези. Този гардероб също изглежда нов. What? Сменили са климатиците? Добре. Две лампи, тази е напълно ненужна. What? Това все едно падна върху мен. Оправихме леглото. Той имаше ли нужда да го оправим? Аз ще го продам. Това дистанционно го махаме. Тези бокуци също. Нещо, което все още не са оправили по играта и това не ми харесва. Например, ето тези папки, книги или каквото са, не мога да ги махна. Или пък ако ги махна, после не мога да ги сложа. И затова в този случай тези рафтове ще си останат. Като за начало мисля да пребоя дисъм с някакви по-интересни цветове, защото това ми е твърде мрачно. Ето така ще бъде много по-приятно. Ето така мисля, че стана 1000 пъти по-свежо и приятно. Като за начало мисля да взема едно ето такова шкафче и да го поставя под телевизора. Него да го вдигна малко по-нагоре. Ето така. Сега тук ще сложа
две колони отстрани. Една от тази. Една от тази. Следва DVD от едната страна и конзола от другата страна. Като посредата ще сложа ето такава купа, все едно тук живее професионален отбор и са спечелили някакъв турнир. Това нещо отзад трябва да изчезне обаче. Сега трябва ни един огромен и уютен диван, мисля, че този е най-големият. Ето така, оу, направо е идеален. Само, че не е право срещу телевизора, което значи, че ще трябва да го преместим. Опаля, ето така изглежда много по-добре. Разбира се, няма как да не добавим и една стъклена масичка отпред. Тъй като тук хората единствено ще пият своите питиета, ще сложа барбарончета отпред. Като едното ще бъде синьо, ето така. А пък другото да речем оранжево. Та по този начин, ако на някой му се цъка, сяда си на барбарончето, вика някой друг, сяда на другото и играят. А пък през това време другите могат да седат на дивана, да ги гледат и да си хапват някакви снакчета на масата. Оле-ле, тук имаме развален контакт, това не е никак добре. Я дайте набързо да го оправим. Опаля. Кабелчетата тук. Поне бързо се оправят, че иначе това ще да ми отрови живота. Опаля. Айде затваряме и сме готови. Следващото много важно нещо е кухнята, която ще се намира ето тук. Тъй като все пак ще правим модерен апартамент, мисля да използвам възможно най-новите неща за кухнята. Преди да продължа с купуването на другите неща, нека вземем един хладилник обаче и да го поставим ето тук в ъгъла. Опаля. После да наместя всичко наново. Сега, тук имаме доста различни шкафове. Като аз смятам да взема ето този големия. Да го поставя ето тук. След което взимам един с повече разделения. Поставям го тук. И като за финал поставям още един такъв голям. Опаля, и точно където свършва прозореца, малко по-натам свършва и кухнята. Като разбира се, сега ще трябва да добавя и котлони. Нека са ето тук накрая. Ще добавим кафемашина, която още в началото имаше. Нека е с гръб към котлоните. Единствено за микровълнова няма да има място, но какво да се прави? Ще подгряват с нещо друго. Охо, имаме мини фризерче, което е много яко и реално мога да си го поставя до бюрото. Ето така. Вау! Ама защо аз си нямам такова? Тъй като не искам да продавам техниката тук, нека я свалим и просто да сменим бюрото. Реално си мисля да взема абсолютно същото бюро, само че в по-свещ цвят, защото предният изобщо не ми харесваше. Нека сега само върна мониторите горе. Като току-що продадох двата големи и си мисля да сложа два по-малки отстрани, защото пък иначе става, не знам, някакво твърде голямо ми се струва. Трябва да го мръднем още насам обаче. Ето така. Тук защо не ми дава да го доближа толкова? Нямам никаква идея. Добре, нека го мръдна този тогава. Така пък не става сега. А? Чакайте малко, че нещо... Този отдясно е много голяма претенция. Може би защото този е на това бюро и по този начин мога да доближавам предметите по-близо един до друг. Което ме навежда на мисълта, че ще се отърва от този тук и ще останем само с два. Но това няма значение, защото на мястото на този ще закупим един мега брутален компютър. С такива ли цветове да бъде, я да видим. Всъщност, нека е в синьо, тъй като и стената е в синьо. Бум. Ето така, дори мога да го използвам. Уау! Светна! Въй, това е брутално!
Ще вземем и яка геймърска мишка, която струва цели $106. Трябва да вземем и геймърска клавиатура, която обаче струва 196, мале заболяме корема. Бум! Охо-хо-хо-хо-хо-хо! Колко яко изглежда само! И като за финал ще добавим едни слушалки. Ето от тази страна. Бум! Уоу, дори те светят! А защо моите не светят? $1500! Чао, чао! Добре, решихме проблема с многото монитори. Ето така! Като тези стари колони ще бъдат разкарани. Тук вземаме един микрофон. На мястото на монитора поставям ето това, което разбира се ще бъде за колоните, които ще поставя отстрани. Мале, мале, колко изчистено яко стана само. Имаме дори геймърски стол. Еха! За жалост обаче нямаме светло-синьо, което значи, че ще го вземем в тъмно-синьо. Ето така. Въй, искам аз да живея в тази къща. И отзад ще добавим ето такива панелчета, които са изключително важни, но аз нямам. И ето от тази страна също. А, натам няма да ми стигне. Добре, за това ще ги сложа ето така. Всъщност, това значи, че мога да продам и тази огромна плоча и да сложа по-малките ето така. Да, ще стане много по-добре. Прекрасно! Ако някой не знае за какво служат тези неща, те убиват ехото и по този начин звукът е много по-добър. А сега е време за малко детайли. Мале, мисля, че стана много яко. Добавих и ни джаги за разпускане, имаме китара на стената, след което рутер, вентилаторче, така че ако му стане твърде горещо на човека, въпреки че има и климатик, няма още да има и вентилатор. Тук имаме кърпа, добавих лампи до телевизора, ето така, две цветата и една картина. Сега се сещам, че мога да добавя още неща и по кухнята. Стойка за ножове, или по-скоро да заменя стойката за ножове с ето това, защото то е много по-важно. Чакайте, продаваме го и реално тук ще се сушат нещата, които се измиват. Да, мисля, че стана доста уютничко. Няма да откажа да съм в тази къща. В банята единствено трябва да се почисти. Не мисля, че има нещо за правене. Туалетната може да се смени. Душкабината си е чисто нова. Едно огледало да се добави. Така, това тук не е нужно. Ще я оправим нея доста набързо. Няма нужда да се губи време. Ето така. Сега някакви лампи. Опаля една. И две май са напълно достатъчни. О, да. Естествено избирам най-скъпата туалетна. Това е без съмнение. Имаме си туалетна хартия. И това е нашата баня. Без да правя почти нищо по нея, тя си изглежда добре. На нас другите стаи са ни много по-важни от едната баня. В спалнята имаме ни лампи. О, добре, имаме. Тук трябва да забършим прозорците. Цветът, честно казано, ми допада. Което значи, че няма да пребоядисвам. Както казах в началото, това няма да го пипам, тъй като няма как да добавя такива рафтове, а пък подредбата му е просто някаква много странна и уникална. Тук реално може човек да гледа някакви камери на долните екрани, пък на горния да си разпуска и да гледа нещо. Разбира се, ще ни трябва едно яко легло. Само че... Ето такова. О, да! Прекрасно. Оу! И всички са доволни. Брей, брей! Трябва ни и едно хубаво модерно гардеробче. Оле-ле, не ми казвай, че няма да се събере. Ами от тази страна. Добре, събра се. Не мога да повярвам, едвам. От тази страна пък ще сложа едно нощно шкафче, за да не седи толкова сухо.
И реално на него можем да сложим и една нощна лампичка. Ето така. Брутално. Мъничка, сладичка и готина стая. За отвън обаче ще ми отнеме адски много време да оправя нещата, затова ще ги оставя така. За момента съм от 52 минути в тази къща, което е адски много време. След като отделих най-много време по хола и по няколко минути за спалнята и за банята, за следващата стая ще се наложи да отделя също малко повече време, защото това ще бъде малкото офисче. Продаваме тези неща. Опала, ето така. След което, тъй като зеленият цвят е много важен и реално в момента дори аз го използвам зад себе си, да ще боядисаме тази стая в зелено. Ще сложа повече лампи, защото светлината е изключително важна. Опала. Идеално. И вие ли си мислите за същото? Това ще стане ли? Ха! Не! Ех! Можех да направя ниче нещо огромно. Ами добре, в такъв случай си мисля за ето това нещо. Така... Ето по този начин. Супер е! Не е никак зле. Като сега обаче всичко от оборудването ще бъде в любимият ни цвят. А именно червено, което значи освен червен стол имаме червен компютър. Ето така, мамо, искам го. Въй. Е, наистина няма да откажа да живея в тази къща. Жалко, че за микрофончето няма цвят. Тук си мисля за два монитора обаче. Все пак това ще бъде офиса. Айде застани. Добре, идеално. Сега е време да се погрижа за това отзад. Секунда, че имаме малък проблем. Прекрасно. Нека поставим... Оу, това тук не ми дава да го поставя. Това е много лошо. Ами ако продам това... О, добре, мога, дишам. Ето така. Само че аз искам да го изолирам напълно, затова ще продължа насам, но нека взема от тези големите. Ето така. Бум, тук ще наредя от малките. И от другата страна също. Ето... Така. Мале, не мислите ли, че изглежда много яко? Уау! Да добавим слушалки. Чакайте. Ето тук. О, забравих да ги направя червени, ей. А не, всъщност те са били червени. Добре. Можем да сложим и джойстик, който забравих. Имаме и маус-пад. Това пък изобщо не съм го видял. Окей, да го поставим. Хайде застани. Айде де, не ми дава заради мишката. Добре, а мога ли нея да я поставя върху него? Мога. Което значи, че трябва да го поставя ето тук. Пускам го да свети, защото и той може да свети. И реално вече няма нещо, което да не съм купил. Сега мога да си взема една конзола, ето такава по-обикновена. Тук разбира се да си добавя един червен хладилник, ето така. Друго не смятам да добавим, то не трябва да става пренатъпкано. Нещо, за което видях, че има слот, а именно климатик, няма да откажа, че в такава малка стая тоя компютър като загрее ще стане много лошо. Опала. Аз съм почти готов. Колко яко. Бум! Напълно готов съм вече. Отделил съм 1 час и 2 минути за нейната направа. А вие ще видите може би само 10 минути от цялото това нещо. Добре, да видим. Дават 113 000 за това нещо. Уоу! Печалбата ни е 29 000 долара. Но аз си мисля, че ще се съгласят и на малко повече. Едни 6 000 долара отгоре.
Я да видим. 35 000 долара печалба от тази къща. Приемам. Мисля, че стана брутална и тоя пич много ще и си изкефи. Надявам се път хора да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.